Здравейте, аз съм Шарох и Екси, както виждате, днес играме GTA 5 Single Player и може би се досещате, че ще започваме с ревю на модче. И така, сега няма да бързаме, може би сте видяли вече от тъмнела какво ще ви покажа, така че сега нарочно пък ще ви забавя така да не го видите. Не базикам се. Виждам, че тия модчета ви харесват, които ви ги показвам и като цяло клиповете ви харесват. И затова аз имам една идея. Погледнах горе-долу като цяло колко лайка събира един такъв клип. Мисля, че минимум беше събрал един мод 500. Опа. Така че, ако искате да видите възможно най-скоро друг мод, веднага щом този клип събере, да речеме 500 или... Дай да речеме 500, да не казвам повече лайка. На другия ден обещавам, че ще направя ревю на мод. Ама ако не ги събере тия 500 лайка, ще го направя други ден, защото не искам да се събират само мод ревюта. И затова. Та, днешният мод, който ще ви покажа, е UFO мода, хора, където може да си карате извънземната летяща чиния. Когато цъкате 7 и 9, виждате в момента, ако цъкна 9, ми отива на настройките и тук, нали, имам някакви други простоти, дето мога да настройвам. Но главно е това меню, активира се с F11, линка може да ще има в описанието, ако се сетя, ако не, ще го сложа на другия ден или когато се сетя. Надявам се обаче да не забравям. И така, така е изключено, така е включено. Винаги си е включено, не знам защо. Очаквах дефолт да е изключено, но явно не. Добре, дайте да отидем само на плажа, през това време аз да си включа безсмъртността, да не вземе да умра по някакъв начин. Да си взема, нищо няма да взема повече, ето така. И ето тук сега ще викнем нашата летяща чиния и малко да се повозиме с нея, опа. Ето я! Нашата епик летяща чиния. Добре, време да се качваме, както виждате, то си пише през E to enter in UFO. Аз съм си снимал контролите, понеже те са изключително много, виждате, какво готино изчезвам. Хоп, хоп. И да, това е. В момента караме нашата летяща чиния и... Това е епик. Това е first person. Мога да стрелям. Come here, bitches! Просто мога да направим всичко на кайма. Е така, като нищо, да го направим на кайма. Изглежда изключително готино. Може да се вдигате с shift и да слизате с control, което също е готино. Чакайте са. Искам да клиям къде стрям. О май гад, самолет ако взрива, това ще е епик. О май гад! Това е толкова яко! Уоу! Много готин мод. Добре, да видим сега какво друго можеме. Значи това се движиме с left mouse, значи с това ни е aim-а. Това е с едно first person с дясното копче, може да се прицелваме. Да, може да стреляме на абсолютно къде си поискаме така. Е тук самолета къде е паднал. Йоло! Плюс че изключително бърза тази летяща чиния. Да факт, защо си толкова бърза? Знаете ли какво? Отиваме в тайната база. Third person е така най-готино. Някакъв буст нямаме ли? Опа, момент, че си изключих снимката. Защото аз ако не си снимам хилядите контроли, те са наистина много, не знам защо. С мауса контролираме камерата, това е джобсо, защо са го написали. Това го направих без дискъм. Това е с пейса. Канун. Мале, чайте, трябва да се върна в града обаче. Ако го направя тук някъде. С фейс. Пускаме атомни бомби направо. Уоу! Това е супер готино според мене. Boom, bitch, get out my way, bitch. Boom, bitch, get out my way, bitch. Мамо! Това ако не е епик, аз не знам кой е епик. Аз съм свикнал с спейса да скачам и сега се опитвам да се кача с спейса. Затова без диска го научках. С тап може да сменяте скоростта. Нормал. Нормал. Да, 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 да. Ако така пътуват наистина летящите чини, едва ли ще стигат някога до земята.
Това е фаст, нормал. Не, до сега съм бил на фаст, аз си мисля, че сега съм на баното. Освен това с F мога да сменяме на някакъв мод. Няма да е какъв мод. Все тая. А, това, да. А, мода, който като магнитче. Аз докато загрява, гледайте. Елате! И сега атомна бомба. Бум, бич. What? Чак там гръмнаха. Чакайте. Хоп. Бум. Да. Готин мод. Жалко, че трябва да ни е UFO-то бавно, за да работи. Иначе не може да работи, което до някъде е малко шит. Съсед имаме EMP. Което не ми трябва като цяло. И да, това са контролите, няма други контроли. Така, сега. Идваме тука. Защо този самолет да фак е във въздуха? Защо този самолет да фак е във въздуха? А, не мога да... Ау. Мога. И като падат се взривяват. Мале! Дори от малко да паднат, пак се взривяват. Е, това е много готино. Но защо този самолет е бъгнал? Не мога да мина през него, което значи, че наистина съществува. Но пък не мога да го взрива, което накара да мисля, че не съществува. Така. Опа. Дайте, хора, да се качим на Chili App. И да видят хората, че наистина там има UFO, което ги чака. Никога не съм виждал UFO в игра, освен е това са с мода. И хакерите, естествено. Мале, вижте сянката. Вижте ми сянката, чак къде е. Доставяме Дирия. Нашествието на извънземните настъпи. What? Как? Какво прави тази тяса чиния тука? О май гад, това може би от мода. Не ми се вярва, не че дима. Изпарих всичките хора. Мале! Хора, това ще работи ли под вода? Ще бъде епик, ако работи. Чакайте. Принципно мога да стреля навсякъде, стига да цъкнете дясно копче. Ей, тука! Това! Езеро ли, какво е? Ама се и върти, бе, не е като дърво. Готино! Така. Време. Потапя несет. 3, 2. Като лодка е. Но може под водата. А, също. О, what the fuck! А, това е много. Май, това е като миксер, бе. What? Това е много готино. Чакайте, не мога да го оцеля. А, fuck sensitivity. Fuck my sensitivity. А, ето така. Чакайте, не. Трябва да е малко. Е така. Влизам, излизам, влизам, излизам, влизам, излизам, влизам, излизам. Давам така и да се движа. О, гейте колко е готино. Все едно наистина има нещо. Нали прави някакви простоти, но не знам. Я имаме first person. Потапяме се. Фак, тук е много плитко обаче. Да, иначе работи. Много е плитко, обаче и под водата е много тъмно. Мале, на first person се движи изключително бързо. Зряваме фабрики. Добре, дайте да се потъпим в океана, да видим какво става там. Защото тук ни е много плитко явно. Мале, се едно... Гледайте, чака да ни е сянката. И така... 3-2 на пляс! Добре. Под водата изглежда готино. О! Къде отиде, бе? Приятелче. Приятелче, къде отиде? Мале, ще търсим морски създания сега. О, тук има водорасли. Йоло! Принципно имаше някакви простоти от другата страна на картата под водата. Но... Не знам то... Също знам къде се точи. Я, чакайте. Някъде... Е, топа картата не ми е отключена, фак. Добре, не мога да го покажа за жалост.
Но така може да ходите с този мод да си експлорвате и често казано да си правите каквото искате. Колко е готино. Само ако може дъното да е някакво изчистено да се вижда, мале. Щеше да бъде бат якото и щеше да изглежда... What? What? Аз съм под картата. What? The fuck? Тук още взривихме света направо. Хора, минахме под картата с нашата извънземна чиния. Моля съм наповина отдолу, наповина отгоре. Излизам. Fuck my life. Еми хора, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е харесал, мога да си го изтеглите. Линк към него ще има в описанието. И Blue Jack с мен ще си имаме в следващия клип. Чао!